Как се казваш? Райме Ибрамова. Откъде си? Търговишко, Момино. Най-хубавото село? Най-хубавото село, известното село. Добре. Как беше преди, когато дойде? Аз Тука? 3 години съм болна. Преди 3 месеца почна главата ми да боли. Изведнъж много болеше. Цепи се викаш? Цепеше. Сина ме караше 1 седмица си на доктор. Всеки ден. Всеки ден? Различни хапчета, лекарства. Нищо не помогна. Нищо. Така? Сетне пак ходихме. Друго. Се сменяват лекарствата. Няма, не помага нищо. Сетне за вас чухме. При вас дойдахме. Така. Много съм благодарна, че спряхте тази болка. Главоболието го няма? Чак съм плакала от болки. Плакала си от болки? Много болеше, много силно. 24 часа. Това са ден и нощ. Всеки ден, всеки ден. Даже не мога да спането. Съня хептен се изгуби. Сега спях. На легло си била? На легло, направо на легло бях. Сега има ли главоболи? О, сега на вас. Много съм благодарна от вас. Спря. Вие просто не сте лекар, един човек от Господа. Много ти благодаря. Помагате на хората. Имаше треперене? Много треперах. С нервите също не бях добре. Кое ти трепереше? Ръцете, крака? Цялото тяло. Цялото тяло? Тук сията боли от треперене. Бяха ти казали Паркинсон? Тъй ми казаха, даваха лекарства. Напреднал Паркинсон. Днеска ела, утре ела. Напреднал Паркинсон? Да. Добре, как е сега? Има ли треперене? Сега съм по-добре. Те ми лекуваха за той треперене, за сърцето и за нервите. Така. А другите не ги знаеха те. Ни за гушата, ни за бъбрици, ни за злъчка. Нямаше точна диагноза? Не, вие ги изкарате. Другите болести. Вие ги познахте. Вярно беше? И вярно, що ми помогнахте. 3 години ти не можаха да ми помагат, а вие за колко време. За месец и половина си върнах. Върна си здравето? Устата беше ми изтинала. Ръцете, краката, посиняха устните. Направо си отивах аз. Вярно казвам. Добре. Много ти благодаря за този запис. Това е важно за мен. Важно е да го чуят други хора, за да видят, че може да се лекуват. Има много кандидати, само че далеч не могат да идват хората. Така. Много ти благодаря. И аз също.